Дами и господа, този поздрав е специално направен за Богдан и неговата хубава жена Мирослава и за неговите прекрасни синове Божидар, Деян и Теодор, тарикатите. от Германия за най-големите в Германия, За най-добрия в Германия. за Богдан и Мирослава патроните. Вали гарми на Богдан и неговата кралица Мирослава патроните. Всичко им върви, а велкая ги липи. За най-големите, за Богдан и Мирослава. Хайде, брат ми, Богдане, брат ми, изгоря цяла Германия с твоята хубава жена и твоите красиви синове. Яша, брат ми, Богдане, патроне от Германия. О, Богдан, патрона си боса на Германия. Всяка майка Богдан тариката не ражда, той е вълк единак, има най-голямата фамилия. Шева събори, вали гарми на Богдан и Мирослава патроните. Пак им върви, върви Германия, те са най-големите. Като те видят, брат ми, Богдане, с твоята жена Мирослава убивате всички душманите. О, Богдан патрона, най-големия антигермания. Богдан патрона сам е постигнал всичко. Има жена, къща, палат и неговата кралица Мирослава и най-красивите синове Божидар, Деян и Теодор. Вали гарми на Богдан и Мирослав, пак им върви. О, Богдан патрона казва: слушайте, душмани, не може да ме съборите. О, Богдан да и Мирослава са патрони, те са си легендатите на Германия. Богдан патрона. О, Богдан си с голямо сърце, Богдан патрона от Германия. Вали гарми на Богдан и Мирослава патроните, пак им върви. Те казват: слушайте, о, Богдан да и Мирослава патроните. О, патроня от най-богатите, озорале, обарвале, а тези всички да знаете, моята фамилия не можете да я съборите. Префект! Дами и господа, този поздрав е специално направен за Богдан патрона. От Германия за най-големият Анди Бари Германия. За най-добри